Здравейте, хора! Добре дошли в предаването Стани беден! Първи въпрос. Кога е създадена България? 681. Минус 10 000 лева! Следващ въпрос. Кога за последно си пил айран? Имаш 3 опции. Вчера, преди 1 секунда, преди 2 минути. Ама, аз и трите не става. Плюс 10 000 лева. Следващ въпрос. Финален, в кавички. Кога за последно си гледал клинчевите сериали на Лили Спаначкова? Иванова, добре. Ами, около от вчера. Минус 100 000 лева! И за последен въпрос. И след ще дипа не следващия участник. За последен въпрос. Кога за последно си играл Майнкрафт? Преди 1000 години. Плюс 1 левче. И нашият участник получава 0,1 левче. 10 стотинки. Ау! Айде, опираме ги! О, не! Не! Няма да ме се пречи. О, не! Не, трябва да се спустя. О, тук е безопасност. О, не! Не! Гости бе! Гости бе! 1000 трупове има вече. Пиер, Павел, елиминирай!